Аз съм Михаил Гочев, в принцип съм от Варна, но от известно време живея в София. Студент съм в Технически университет, специалност електроника. Започнах с програмирането по-сериозно, когато влязах в Софтуерната академия на Телерик. Участвах в първата част на конкурса, сега е втората. Какво друго да си кажа? Добре, какво мислиш, че ти дава този конкурс? Смисъл? Дава ми много опит, практически. Научих страшно много работи, когато се мъчих да реализирам идеите, които имах за трета задача до сега. А трудно ли ти беше самия конкурс, като задачи, като... Трудно беше, най-вече защото се занимавам сам и няма с кой друг. И общо всичко, което трябваше да правя, го правих сам, но от друга страна това ми помогна да науча много неща в двата аспекта, в алгоритмичната и в приложната част. А защо наистина участваш сам? В смисъл такъв гледам, че голяма част от отборите са по двойки. На част от участите са по двойки и в общи линии поне днес на награждаването беше единствения сам. Първия кръг го започнах, в смисъл просто иска да участвам, да се занимавам с нещо. Не съм очаквал да постигна някакви резултати. Във втория просто не можах да намеря някой, с който да участвам. И последен въпрос. Коя част от задачата, от изпълнението на задачата ти беше най-трудна? Най-трудната част беше да намеря добри подредби, с които да запълвам полета на водонедора.